ще бъда стар. Ще бъда много стар, ако остана след погромите, разбира се. Като окъсан рибен буквар по дел 1840. Тъй както малките деца разлистват и почват с картинките от края, така и мене днес ми се иска за бъдещето да си помечтая. Защо пък не? В мечтите няма цензура. Мечтите греят в синкава прозрачност. А по-добре е да подгониш вятъра, отколкото да седнеш и да плачеш. В 1954 година за пръв път чух за него. Малко преди да пуснат филма «Песен за човека». Чул го в училище от класната ми ръководителка, която беше и преподавателка по литература. Тогава ни прочете част от киносценария за филма «Песен за човека» и стихотворението «Пролет моя» го запомних на изус от първото слушане от тогава. И това ме грабна най-напред. А по-нататък вече, както го е казал в Испания, сега за мене ти си ужас, сега за мене си съдба. Така се получи, без да мога да дам обяснение за никой нещо. Родена съм в Банско. Мурите и в бащиния ми двор са огласили с песните си. Неговите учители, устарели са 20 години, са били и мои учители. Ние бехме и съседи, и роднини. Людето на Банско, които също са оказали влияние върху неговото формиране, също са били докосвани до мене с 20 години по-късно. Лично го познавам. Ние бехме съседи. Живеехме на гара Стефаново и той там, като се жени, му дадаха квартира. Пълни му квартирата, жена му красавицата Бойка. Той дойде при нас като огняр. Тогава на 23 години е бил той. Млад мъж, нали, висок, бих казал строен. Ще кажа, че винаги съм го предавала без идеологизация. Значи този момент за мен винаги е бил уязвимия момент. Вапцаров, аз се старая да го предавам като поет. С живота сме в разпра. Но ти не разбирай, че мразиш живота. Напротив. Напротив, дори да умирам, живота с грубите лапи челични, аз пак ще обичам. Аз пак ще обичам. Ами, както си го е казал, простата човешка драма. Това трябва да излезе. Политизирането си беше етап на човешкото мислене. До 89-та година беше един шаблон на мисленето, общ. След това вече се отиде в другата крайност. Това, което е рисувано като икона, да бъде очернено, да бъде сатанизирано. Но сетне вече нещата постепенно си тръгват така, както би трябвало да тръгнат. Хората се стремят да разбират човешки историята и тези, които са я създавали, не само Вапцаров. За мен е ясно, както че ще съмне, с главите си ще щупим ледовете. И слънцето на хоризонта тъмен, да, нашето ярко слънце ще просветне. И нека като пеперуда малка крилата ми опърли най-подире. Не ще проклинам, няма да се вайкам, защото все пак знам, ще се умира. Той работи тук от месец февруари 32-та година до месец юни 36-та година. 4 години. Работниците го избраха за председател на профкомитет. И затова е бил некъде по някаква работа, а негов колега го замества. И след това той ще му отработи.
И в тази смена става така, че се скъсва кръстоглава. Това е част от машината. Чорбаджиите не са направили въобще никакви обвинения. Аз бех тук. А в Царов беше вече правопредседател и като такъв, и като човек с леви убеждения, той беше вече така набелязан от чорбаджиите. И затова в списъка първия той и го уволняват. Ние сплетохме здраво ръце. С тебе се счепкахме здраво. Кръв капе от моето сърце, грохнал си ти. Тогава един ще бъде поволен, един ще бъде победен. И победеният си ти. Повече поетичната дарба идва от бащиния род. Проданичини са известни като хора на чувството, буйни хора. А една поезия само с логика, с разум не може да се създаде, без сърце. Докато майката беше човек на волята, на разума, на трудолюбието също. По него време, в този край, който е още Турция, в Банско се подвизава американската мисионерка Мис Тон. Тя е посетила няколко пъти семейството на Везюви. И тя видела там, че има едно момиче, което завършило втори клас в Банско. Това значи у нас втори програм на зелен, но не е имало повече. И предлага на майката да й даде момичето Елена, тя да го изпрати в България, да завърши трети клас прогимназия и след това да учи 2 години в американския колеж в Самоков, да стане проповедничка по протестантската религия. И тя се връща вече като едно от най-образованите момичета в Банско. А Йонката, като е бил той насам натам, нещо комита жия, тук ще го съдат и го съжат на 3 години затвор и го пращат до затвора КП Коле в Солун. Когато излежава затвора, се връща, а се връща и баба Лена от Самоков. И тогава той се оженва за нея. Над моята земя в небето опира пирин и мурите в буря и линденски приказки пеят. Над Охрид лазура е толкова просторен и син, а още надоле е светлия бряг на Егея. Спомням си само. И ето нахлува кръвта в сърцето, което топи се от някаква нежност. Моя страна. Моя прекрасна страна. Поена с кръв и разлюляна в метежи. По беласица телени мрежи. За първи път всъщност той застава на Благоевградска сцена и рецитира. Участва в литературната група за кратко време. Той участва в културния живот на нашето читалище, което сега носи неговото име. И не случайно долу барелефа е негов. Освен това, с този край го свързват и личните чувства. Имам предвид първата приятелка на Въпцаров. Ами с Анна Мицева, още при самото ръкуване, тя му става много симпатична и почва да се събират, ходят вечер в квартирата, ходят по планината. Той написва едно хубаво стихотворение «Надвиснали стволи». Това е една красива поетова любов, която не всички могат да я разберат, чиста любов. Той в продължение на 2 години е писал писма. И една от, него, от нейните сестри, те судали, айде да не назовавам, не съм сигурна. Тя ги е дала, когато се омъжила, ги е дала на сестра си, за да не се получат така. Мъже и да ревнува, че такива писма е получава, а тя ги е изгоряла, за да
няма никаква следа. Но не по негова вина се разделя. Тя просто се оплашила от неговото бъдеще, от неговата несигурност. Вапцаров, когато издава стихосбирката, отива, знае къде работи, отива една сутрин и подарява стихосбирката. Това са били едни красиви отношения. А освен това, когато тя вече знае, че си отива от този свят, е поръчала на паметника да напишат един стих от «Ти помниш ли синята пътека?» Пролет моя, моя бяла пролет, още неживяна, непразнувана, само в зрачни сънища сънувана. Как минуваш ниско над тополите, но не спираш тук своя полет. А тук, той се жени тук, Бойка тук, и живеехме ние един до друг. Еми, те са били евангелисти. И когато всичко се уредило вече, той е вземал Бойка и тя му е пристанала. Той не е ходил при майка и баща, защото тя казала, че няма да разрешат. И затова е готова да му пристане. Той е отишъл при попа. И той му казал, че трябва да отиде при владиката за тая работа. И той отива при владиката и там му казали, че да, може ти, ако ти си смениш религията, вместо евангелист да станеш източноправославен. Но за тая работа трябва 40 дни подред да идеш при попа в Бараково да ти чете молитви, да се очистиш. Тук им се роди детенце, кръстих го Йонката. И така той умира детенцето след 3 месеца, като отиват в София.